Най-напред искам да благодаря на всеки един от българските граждани, които днес подкрепиха Гласа на България. Специални благодарности на хората, които вече почти 10 години са с мен и на целият екип. Разбира се, искам най-сърдечно да благодаря на всички граждани, които днес осъзнаха своята отговорност и гласуваха по съвест, независимо за кого. Благодарности към всички наши сънародници в чужбина, които чакаха с часове на опашките и показаха, че милеят за България. Какви ще са Разбира се, благодарности на хората от комисиите и службите, които организираха тези избори и особено на органите на МВР, които положиха огромни усилия в борбата срещу срамното за България явление купленият вот. Ще бъда съвсем кратък, защото все още нямаме официални резултати. Но гласувахме активно, победихме апатията, но недоверието в българската политика все още е голямо и не предстои много работа. Това е само първата стъпка за възстановяването на това доверие и на обществения ток. Прогресивна България печели безапелационно. Това е победа на надеждата над недоверието, това е победа на свободата над страха. И най-сетне, това е победа, ако щете, и на морала. Защото хората отхвърлиха самодоволството и високомерието на старите партии и не се поддадоха на лъжите и манипулациите. Така че благодаря още веднъж за доверието. Какви ще бъдат първите? Очаквате ли мнозинство? Очаквате ли мнозинство? Очаквате ли да имате 120 и повече депутати? 130, 140. Mr. Radev, can we ask you something in English? Повече очаквате ли? На тези въпроси ще отговоря след окончателните резултати. Разбрах, че има чужди медии. Ако има такива, мога да приема въпрос от тях, защото с вас предстои да говорим много съвещания. Не веднъж говорихте за битката ви с олигархията. Всъщност това беше основата ви на предишната По-скоро срещи с партиите, останалите на Mr. Radev, international... ли има за главен прокурор? Много ясно нашите стъпки са описани в нашата програма. Имаме цялостна концепция, много подробно разписана за разграждане на този олигархичен модел. Така че ще следваме, ще следваме този път. Така че ще писаме в нашата програма. Mr. Radev, what kind of message signal is the current result sending for the future of Bulgaria, for the relations with the EU and Russia? Which media do you represent? International media, Associated Press. Associated Press. Well respected. Thank you for coming here. We appreciate your presence. You should know that Bulgaria will pay efforts to continue its European path, but believe me, strong Bulgaria in strong Europe needs critical thinking, needs pragmatism, because Europe has fallen a victim to its own ambition to be a moral leader in a world without rules. So what Europe needs right now is again critical thinking, pragmatic actions and good results, especially building a new security architecture and paying a lot of efforts to recover its industrial power and competitiveness. That will be the main contribution of Bulgaria to its European mission. Кого предпочитате коалиция с ПП или с ППДВ? Кого предпочитате да сте по коалиция с ППД? Когато излязат окончателните резултати, ще можем да говорим. А кой ще бъде председател на 52-я парламент? Кой ще предложите за председател на 52-я парламент? Нека да видим кои хора ще влязат в парламента. Господин Радев, казахте по време на кампанията, казахте, че трябва да се върне диалога с Русия. На каква цена трябва да се върне този диалог и няма да това да се даде? Питайте президента Макрон, питайте премиера на Белгия, питайте други европейски лидери, включително канцлера Мерц, които заявиха още преди месеци, че този диалог трябва да се върне. Не само заради
новата архитектура за сигурност в Европа, която е неизбежна и трябва да работим за нея. Но ако искаме Европа да има наистина стратегическа автономия, Европа трябва да възстанови своята конкурентоспособност и да спре процеса на деиндустриализация. Европа трябва да мисли много сериозно в тази все по-ескалираща криза, особено в нас, как ще се гарантира ресурсите, защото без енергийни ресурси не можем да говорим за конкурентоспособност. Така че аз очаквам Европа да бъде много по-прагматична в своята мисля, в своите действия. Според мен Кого следва да бъде 29 депутати. Кого предпочитате да се планирате с БСП? Ще ви черпя си. На фона на всички други чулко, сигналите, това са сигнали. Вижте, 600 кои бяха за една политическа сила, дори ППДБ имат също около 10 или 11 сигнала. Ще ги проверите Това ли са обаче? сигнали. Разбира се, ако има хора от нашите листи, които са решили да правят преференции на базата на някакъв купен вод, ще вземем категорично мерки. Но искам, разбира се, ясен показател. Кого предпочитате да се коалирате с БСП или с ППДБ? С кого предпочитате да се коалирате с БСП или с ППДБ? Казах и вече, които говорих изчерпателно, когато излязат окончателните резултати, тогава ще говорим конкретно. Всичко друго в момента е хипотеза. Възможно ли е служебни министри да влязат във ваш кабинет? Служебните министри трябва до един да си подадат оставките, когато... Това не означава, че няма Благодаря ви.